следващите минути ще ви срещна с едно семейство, които наричат себе си победителите. Те преминаха, може би, през най-тежкото изпитание, да чуеш диагнозата рак и не само, че не се предадоха пред мрачните лекарски прогнози, но и успяха заедно да победят болестта. Изключително ми е приятно да ви представя Ади и Милен Цанови. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че ми гостувате в студиото и че сте толкова прекрасни. Изглеждате наистина много добре, здравички, красиви. Благодарим много. Добре сме ви заварили. Благодарим за поканата, за нашата чест и удоволствие да сме в студиото ви. Искам да ви върна назад във времето, когато всъщност се постави диагнозата на Милен. Преди колко време се случи това? Как разбрахте? Преди малко повече от 2 години. 2 години и 4 месеца. Предполагам, имал си някакви симптоми, затова си отишла на преглед. Ами, да, имах симптоми. Наднормено тегло. Голямо наднормено тегло. Да, голямо наднормено тегло. Имах някои дисфункции и следствие на което реших, че една вечер просто сънувах лош сън, след което реших да отида да си направя преглед. Тоест ти си усещал по някакъв начин, че нещо не е наред. Да. При какъв специалист отида да се консултираш? Директно отидох при уши, нос, гърло. Защото, доколкото знам, ти си имал проблем с езика. Да, имах нали малка така? лезия на езика, която в рамките на 6-7 месеца не минаваше, въпреки конвенционалния метод, който я третирах. Моят стоматолог ми даде рецепта, изписа ми някакво лекарство, което аз го мажех 3 пъти дневно. Реших, че не съм достатъчно прецизен. Може би трябваше да го мажа 5 пъти дневно, но това не минаваше и не минаваше. И в край на краищата раничката ставаше все по-голяма и по-голяма. Предполагам, че се консултирал с още няколко лекари. Консултирах се на по-късен етап с още няколко специалиста. Те ме насочиха в лицево-челюстна хирургия. Там един младеж ми взе една биопсия. И установиха в рамките, имах късмета, че само 5 дена отне анализа на биопсията. По някакъв път биопсиите отнемат до месец. Но месец може да отнеме, зависи каква е натовареността на лабораторията и колко... Да, и в един петък бях поканен от доктора, аз съвсем спокоен. Той ми каза, ела тук да ти съобща, седни. И така ме информира. Усети, че има някаква лоша новина. Предполагам, че буквално светът се е стринал за няколко секунди след подобна новина. Буквално, да. Да, в физически смисъл, Милен е припаднал в кабинета. Защото доктора не е, как да кажа, изръсването на тази новина не е била... Да, не бях подготвен категорично и аз до този момент диагнозата рак беше присъда. Само във филмите. Буквално присъда. Да. И то смъртна присъда, защото нямах компетенцията. Никой не е предполагал, че може да му се случи, но него, разбира се. Но след 5-7 минути почнах като трезвомислещ човек да се анализирам и да казвам, все пак има винаги някакво решение, ще намеря решение. Прибра се вкъщи, предполагам е било тежко да съобщиш подобна новина. Имате и 2 дъщери. Значи Милен не ми съобщава новината 2 дена, в които мисли как да ми съобщи новината. Аз разбрах. Предполагам си усетила. Ами ако трябва да бъде искрена, имаше някакво, не бих казала напрежение, по-скоро някакво депресивно такова състояние, което много ме притесняваше. Знаех, че ходи по лекари, изобщо не ми е минавало през ума, че може да ме запознае с това, с което ме запозна. И една сутрин, всъщност на 25 октомври 2014 година, слязах сутринта с крайното намерение да седнем и да поговорим. И ако има някакъв проблем между нас, да го изясним. Седнахме на дивана там, където е хола ни, телевизора. И всъщност аз започнах разговора. Той ме прекъсна много бързо и каза, че всъщност няма нищо между нас, което да се случва и което да не е наред. Просто трябва да ми съобщи нещо и ми го съобщи. И тогава моят свят се срина в този даден момент. А какво казаха лекарите? На какво лечение е трябвало да се подложи? Предполагам химиотерапия, отстраняване на част от езика? Значи аз минах през целия етап, имах 9 независими мнения. Това съм тома неверни, винаги искам като предприемач поне 3 оферти. Да. Не, Милен просто е много любознателен. По някой път твърде много чувърка и това много помага при всички случаи в живота за много неща. В случая също, разбира се. Реших веднага, че в България не са компетентни. На следващия ден бяхме в Истанбул, в най-модерната клиника, Джон Хопкинс. Там минах през пълни изследвания.
те бяха също единодушни, че грешката е вярна, трябва да се подложи на операции, след операция да предприема необходимите етапи. Значи всички препоръчваха. Само има в Турция имаше един от лекарите, каза, че според него не е необходимо да се реже езика. Всички други бяха категорични, че езика трябва огромна част от него да се изреже, да се отстрани, което означава, че общо взето говорните способности биха били загубени. Диагнозата беше ясна и ясно му каза, докторите бяха категорични, че има 6 месеца живота, го не предприеме нищо, което много ни стреси, разбира се, защото ако трябва да чакаш за втора биопсия още месец, според натовареността на лабораторията, нали, ти остават някакви 5 месеца. Така че да, операция, химиотерапия, лъчетерапия, каквото там по реда на номерата, което си следва, то е някои доктори бяха твърдо за операция, след това казаха, ще видим какви са следващите стъпки, но аз предприех операцията по една единствена причина. Първо казах, имам ли 20 дена да вземеш решение. Да осмисля и да направя някои сериозни промени в личен план. Те казаха, нямаш никакво време. Повечето системата разчита нали, да те вкара на следващия ден в операционната. Буквално от днеска за утре, 24 часа. И този стрес, според мен, развива болестта. Още повече. Аз си дал 21 дни да променя начинът си на хранене, доколкото знам. Ади, ти се заредила с няколко книги по... Не няколко, просто огромно количество книги. Още в същия ден, в който разбрах за диагнозата, разбира се, като премина 30-минутния този първия шок, нали, който не те напуска още дълго време, разбира се. Това, което Милен вече беше направил през тези 2 дни, той беше купил доста литература в областта и това, което аз мога и правя наистина добре в този живот, е да започна да чета ден и нощ. Аз чета много бързо, много систематизирано, за да може, докато той се ангажира с ходене по други лекари и събиране на още мнения, което е правилният път, разбира се, нали, аз вече да се информирам. И в крайна сметка ние до няколко дена, буквално 3-4 дена, разбрахме, че в крайна сметка изход има. И то е много по-различно от това, което ни предлагат. Какво разбрахте всъщност? Искам тук да отбележа нещо много важно, което Милен всъщност рядко признава, а то трябва да бъде признато. Той не искаше да се оперира. Той се оперира единствено и само за да спре моите сълзи нощем. Защото аз тогава дълбоко вярвах също в конвенционалната медицина, макар че вече имах съмнения. И аз ревах и плаках 40 дни, в които се опитвах през деня да се държа много стабилно до него, защото и двамата, той има нужда от подкрепа от опора. Да, нощем се тресях и го помолих просто да направи това нещо. И той каза, окей, аз ще се оперирам, но няма да премахна това, което исках, просто ще направя една макробиопсия, така че да се махнат лезиите, това нищо повече, защото аз знам, че това е единствено само, което е на езика, е следствието. Това не е причината. Вие сте разбрали, че това е някакво следствие, сте започнали да търсите корените. За 3-4 дни разбрахме, че това, което образованието, раковото образование, единствено е само следствие от възпалителни процеси, които се случват в тялото на човека, в неговият организъм. Вътре някъде нещо. Оттам нататък, разбира се, започва голямото търсене. Какво може да е то? И всъщност така ви отвежда до един натуропат, доколкото знам, и се запознавате с метода натуропатия. Точно така. Какво представлява този метод? Това начин на хранене ли е? Натуропатията, тя е много, това е, как да кажа, това е много обширна алтернативна наука, която не става просто изобщо само за здравословно хранене, двигателен режим, различни алтернативни практики, нали, алтернативна медицина. Ние наричаме медицината на новото време. Нали, тя е сбор от много неща. Милен случайно стига до тази дама, натуропат, която се занимава с различни практики, която е първата, която казва, Милене, нищо друго не трябва да правиш, единствено, което трябва да правиш е да гладуваш. Да. И аз казах, колко да гладувам? Тя каза ми като начало 21 дни без само на вода. Ако можеш да издържиш повече, ти имаш достатъчно килограми. Само на вода. Само на вода, може да стигнеш до 40 дни. Всички сме чели за методът на Лидия Ковачева, която... Значи, да, това е чудесен режим на хранене, това е пълноценно хранене, това не е гладолечение. Много хора бъркат метода на плодова чаяната диета с гладолечение, нали? Но това са две различни неща. Ние говорим за гладолечение, което протича... Което е само на вода. А по някой път може да бъде без прием на вода. Има така как действа това върху тялото? Не е ли опасно да не се храниш 20 дни? Нали не виждате? Милена, разкажи. Действа трансформиращо. Аз бях заприличен на 60 годишен чичко, близо 120 кг.
Да, защото рязко смъкваш килограми, кожата започва с бръшка. Не, аз още тогава не бях почнал да смъквам килограми. Влизането в едно гладолечение не може да стане така бързо. Да, аз преди това предприех терапията Герсон, която е 40 дни на сокове. Само на сокове. Само на сокове. Това са 11 или 13 сока в момента. 13 сока, 6 на 7. На всеки кръгъл час. Тоест ти си въвел малко. Не си започнал гладолечението рязко. Не препоръчваме да се прави това нещо, особено на един затлачен болен организъм. Това нещо може да доведе до много сериозни последствия. Вие представете си двама души, Милен 119 кг, аз близо 90 кг хора. Ти си била по-пълна. Много по-пълна. Които, нали, така да се каже, живееме в едно охолство хранително, абсолютно с ръка на сърцето го признавам, и в един момент ти да се пуснеш, нали, просто защото имаш една силна воля да се пуснеш с единствено само на вода и да кажеш, аз мога, нали, да гладувам, сега ще видите вие. Това е най-грешното схващане на процеса гладолечение, който е много по-сериозен. Той води до абсолютно регенериране и изчистване, разбира се, на организма от затлачени места, които обикновено защо се затлачват. Това е прекомерна консумация на храна, която не може да се обработи и да се изхвърли на време от организма. Съответно, тя засяда обикновено и първо запълва нашите кухини. След това очиствания, свързани с токсини, които ние поемаме благодарение, нали, в кавички, благодарение на мръсния въздух, който дишаме, препаратите, ако щете, с които чистиме вкъщи, нали, и храната, която консумираме също. Много неща могат да се изговорят за гладолечението. Ще ни трябва горе-долу между 15 часа и 15 дни, за да си кажем всичко за него. Нали? Защото не е само методика, която човек се пусне в практика. В книгите на Лидия Ковачева, тя твърди, че така трябва първо човек да пробва с един ден, точно така, следващата седмица, точно така започнахме и ние всъщност. И така постепенно, за да види как ще се отрази върху точно така започнахме и ние. Ние до ден днешен си гладуваме всеки понеделник. Ние така започнахме с един път в седмицата, един период от време от един месец. След това започваш да увеличаваш дните. Виждаш как ти се отразява. Разбира се, хранителния режим сменяш, така че организмът да започва да усеща промяната и да се адаптира към промяната. Нали? Добре, Милена, разкажи ни какво се случи всъщност, като започна да гладуваш? Аз гладуването на много по-късен етап го стартирах. Може би 4 месеца или 5 месеца по-късно. Дългото гладуване. Преди това, както Ади каза, гладуване на сокове не е гладуване, си е пълноценно хранене. Водното гладуване или сухото гладуване, което е без вода, те вече имат най-животворна сила, защото дават възможност на всички органи да се почнат да се регенерират, да се изхвърлят болните и неработещи клетки, да се изхвърли цялата патология, която се е натрупала под формата на отлагания в тялото, да се почисти жлъчка, черен дроб, бъбреци, лимфна система, дебело черво и така нататък. И когато вече ти дадеш възможност на организма, нали, трябва да се направят всички тези стъпки предварително, преди да се влезе в едно водно или сухо гладуване, тогава организма под формата на едно възстановяване на клетъчно ниво ти се отблагодарява по най-добрия начин. Бе, не се ли чувстваше отпаднало енергийно? Предполагам, че първата седмица ти е било доста тежко. В началото даже първата година беше тежко. Трудно. Да. Тежко не мога да кажа, трудно. По-скоро... Волево трудно. Волево, да. Изграждане на котва, на навик в съзнанието. Но в момента, в който преминеш тези стъпки и направиш това част от твоето ежедневие, ти виждаш какви са ползите. Ползите са стотици. Разбалансира ли ти се съня? Имал ли си проблеми някакви? Напротив, аз хърках зловещо. Спрях да хъркам. В момента, в който, разбира се, килограмите, нали, първото нещо, което при всички случаи гладолечението прави, е, че намалява килограмите. Това е нещо съвсем нормално. Но това не са единствените ползи и най-големите ползи от него. Макар че много хора се възползват от гладолечението. Разбира се, се отърват от голямо тегло, което е много ползотворно, разбира се. Но Милен, това, което се случва,
само с промяната начина на хранене и преминаваш на жива храна, плодове, зеленчуци, ядки в суров вид, разбира се, не говорим за печени, осолени и така нататък, нали, кълнове и така нататък. Не е палео режимът, той е нещо съвсем различно от това. Той включва месо. Той включва много високо протеинно хранене. Да. Нали, това, което организма чувства с този режим на хранене, нали, с живата храна, първото е това една, как да кажа, бодрост, възбуда, енергия, наистина, чиста прилив форма на енергия. Една лекота, независимо, че теглото все още е голямо, нали, защото то се постепенно намалява. Това е съвсем нормално, не се случва буквално за 2 или 3 седмици, особено в килограмите, които бяхме, но една бодрост и просто ставаш по-лек. Вътре чувстваш, че процесите са много по-леки, много по-приятни, благотворни и ти започваш да храносмиваш много по-добре. Нали. Не говорим изобщо, че суровата храна, тя съдържа и много фибри, разбира се, и работим на много едно ниво храносмивателно. Ти си водила този режим заедно с него, била си плътна с него през цялото време, което е уникална и до ден днешен. Абсолютно през цялото време и до ден днешен. Да, ако първата ми мисъл е била, че аз трябва да подкрепя любовта на моя живот, нали, Миши? Винаги заедно. То след това, когато видиш и ползите, започваш, разбира се, да го правиш и заради самия себе си. Нали? И това е най-важното, да го правиш първо заради самия себе си, за да бъдеш здрав и да можеш да стоиш стабилно до човека, когато обичаш. Разбира се, и нашите две дъщери. Нашите две дъщери разбраха за диагнозата близо 3 седмици след като... Не искахме да ги уведомяваме в началото. Голямата ни дъщеря тогава беше в чужбина, учеше. Операция. Малката в къщи с нас, в една крехка възраст на 15, голямата на 20, в чужбина, далеч от нас. Още взето беше трудно. Родителите на Милен, моите родители също разбраха на по-късен етап от време. Доста по-късен, да. Когато вече бяхме сигурни какво ще предприемем, т.е. да седнеш, да им кажеш, да ги успокоиш, нали? Защото най-лесно е да им изразиш новината и тия хора да изпоприпадат там по диваните. Да намериш начин, по който да им го кажеш. Разбира се, да. Трябва да ги щадиш. Вие започнахте това гладолечение след операцията. Така ли да разбирам? Да. Значи ние по един ден вече започнахме да се впускаме в гладолечение, като само на вода, като през останалите дни бяхме изцяло на тези сокове, нали, които говориме 13 на по терапията Герсон. И да, март месец, всъщност 2015 година беше първото ни дълго гладуване, което Милен така предприе много стабилно 23 дни, моето беше 15. А кога видяхте първите резултати? За мен беше най-важно да се отърва от страха. Защото това е най-големия бич. Когато получиш такава присъда, това е присъда в повечето случаи, най-важното е да запазиш тази емоционална стабилност, което е много трудно. Само човек преминал през това нещо, знае за какво става въпрос. И за мен беше най-важното да се преборя наистина с вътрешните си, вътрешната си неувереност и съмнение и така нататък. Вече придобих истинска увереност, след като направих първото дълго гладуване, че вече съм на прав път. 23 дни. Да, 23 дни само на вода и после около седмица само на сокове. То захранването е разредени сокове или сокове. Разредени соковете 50 на 50 с вода. 30 дни без храна, буквалния смисъл. Добре, вие заминавате по-късно пък в Тайланд. Значи ние заминаваме на остров Ко Самуи. Ние заминаваме преди да правим дългото гладолечение. Всъщност това много ни помогна, защото Тайланд е меката на плодовете и зеленчуците и то в чистия вид. Не се отказахме от пътуването, което бяхме ангажирали юни месец. Значи октомври идва диагнозата. Много мислихме дали да тръгнем на път или не. И аз бях така по-настоятелна, отколкото Милен, и казах, ние трябва да излезем извън матрицата на София. Милен е изключително ангажиран в професионален план. Изключително много. И аз мятах, че едно от нещата, които той трябва да направи за себе си, е да отдели заслужена почивка на това, което му се случва. И ако към днешна дата една от хубавите така мисли на Милен е, че отвъд страха стои всъщност свободата, аз мисля, че Тайланд много помогна, за да разбере той, че това наистина се случва в чисто енергиен план, чисто мисловен план.
Така че остров Коса Самуи винаги ще остане в сърцата ни като мястото, където много плакахме. Да, много плакахме. Факт, Милен е от мъжете, които не се притеснява да плаче. Аз съм от жените, които пък много реват. Място, което много плакахме, много се подкрепяхме, поддържахме, продължавахме да се обичаме и всъщност там мисля, че така психиката ни много... Мисля, че любовта е помогнала много. Разбира се, че любовта винаги побеждава. Това е абсолютен факт. Надделява над злото. Добре, всъщност, Милен, ти кога направи изследването, което показа, че ракът вече го няма? Март, април, след гладолечението. Март, април. Значи, ще ви кажа нещо много важно относно изследванията за рак. Да. Единственото изследване, което може да докаже, че имате или нямате рак, е биопсията. Да. Всички скенери, PET скенери и така нататък са само хипотези. И много често хората на базата на тези хипотези се впускат в едни дълги и тежки лечения, без наистина да имат яснота, аджеба, тези клетки ракови ли са или не са ракови. Да, точно така. Туморните маркери са просто една хипотеза и някакво предположение. Да, и също и всички скенери, и всички... Това е доказано от конвенционалната медицинска общност, не от нас. Така че аз имах... единственото си правих кръвни тестове на всеки 3 месеца. Те не даваха никакви симптоми. Не смятах необходимост да правя нито PET скенер, нито ядрено-магнитен резонанс, който допълнително облъчват тялото и отслабват имунната система. Общата подробна кръвна картина и при двамата вече като направихме март месец, април, след като захранихме, отидохме да направим кръвни изследвания. Ние просто, ти като сравниш изследванията, които си правил преди да започнеш гладолечението и след това, аз и до ден днешен, Милен също, преди и след като навлизаме в големи гладолечения, правим подробни кръвни картини, защото е много интересно. Ние вече станахме изключително любознателни към процеса. Ти просто можеш да видиш общата кръвна подробна картина, как тя се изменя към добро. И ако показателите преди това при Милен 119 кг мъж и близо 90 кг жена са били, то не е калций, то не е магнезий, натрий, то не са левкоцити, еритроцити. То са направо, то беше трагично. Картината беше трагична. Къде е ниско, къде е високо. Изобщо ние там не се побираш в никакви референтни стойности. Беше всичко това трагично. То се отрегулира април месец. Ето за това ние повярвахме толкова силно в гладолечението и наистина се привързахме към него, защото това е чисто доказателство. Знам, че правите курсове на тези теми. Кога е следващият ви курс? Кога може да... Значи, да, ако позволите, не разбира се с рекламна цел, защото ние не извършваме търговска дейност. Удоволствие да бъдем здрави. Първо създадохме Фейсбук група, в която вече имаме 18 000 човека, които ние наричаме нашите скъпи променящи живота си приятели, нашите съгрупници, с които ежедневно споделяме, как да кажа, нашето ежедневие в статии, филми, т.е. помагаме един на друг да видиме лицето на новата медицина във формата не само като гладолечение, но и като други алтернативни методики и практики, които са извън конвенционалната медицина, която при всички случаи не лекува и не знае как да лекува. И дето се оказва в един, руснаците имат един израз тупик, т.е. в някаква затворена улица. Това е първото, което направихме всъщност, за да разкажем за доброто, което ни се случва. Много хора казват, добре, не ви ли стига това, че при вас всичко е наред? Защо сега се нагърбвате с тази отговорност? Защото когато ти се случи нещо добро, трябва да го споделиш с целия свят. Така казва и Петър Дънов. Когато носиш някакво знание, трябва да го споделяш с другите. И първите семинари, които направихме, бяха юни месец 2016, не, март месец, 19 март 2016, когато се върнахме от втората ни година пътуване на нашия любим остров. И тъй като имаме много членове, които живеят в чужбина, решихме да правим вебинари. Добре, да, благодаря. Много ви благодаря за това гостуване. Ще ви очаквам отново, защото не успяхме да изчерпаме всички теми. Трябва да ни поканите 5-6 пъти. Тук трябва да направим наше здравно предаване. Много се радвам, че сте живи и здрави. Бъдете все толкова позитивни и вдъхвайте повече надежда на хората. И на вас пожелаваме крепко здраве, пълноценен и щастлив живот. Благодаря ви. И аз благодаря. Другия път повече за